Ходих във Виетнам да пея на Мис Виетнам. Ето ме. Кажи ми, как мина този конкурс? Страхотно мина. Имаше победителки. Аз бях две глави над тях. Чувствах се като баскетболистка. Имам снимки с тях. Аз за първи път се видях като една гигантска жена. Ех, ще, каква голема израз на жена съм. Опитах се да си купя за спомен дънки и обувки. Ага. Какво значи цу? Еми на тях 39-ти номер ми стигаше до средата на стадиона. Ти е трябвало мъжки да си вземеш. Дънчиците. Аз бях много финна слаба едно време. Да. Еми той ето я снимката, това е оттам, нали? Да, и въпреки това не можах. Между другото, знаеш, аз кога разбрах за теб, че ти си такъв такава бойка. Ти си бойка девойка. Кога разбрах? Брадъра. Тогава някак си ми се разкри на мене като един обикновен врачански тинейджер, не въоръжен зрител. Когато скочих на Златин. Не. Айде сега скачането назад. Има един момент там, дето. Това беше преломния момент. Златин в изповедалната помощ. Не в изповедалната. Там някаква игра и тя е с пъпки и там се налепи. Да. И нещо говори, и ти така солиш, ти казвам, фъргаш цигари там, чудо е. И Орлинчо завалията се опитва да спре. Марианка не дей. Обаче то се не застава срещу влак. Имаме го, мисля, че излязвам, ще ти е проблем и ще те обиди ли, ако го пуснем това. Може ли само го пуснем, защото реакцията на Орлин е... Тя е злато, тази реакция. Орлин винаги е бил такъв. Той е много добро момче. Той спечели и формата тогава. Вие бяхте интересен как каст. Как няма го спечели? Брадъра. Той спа през цялото време този хитрец. Всички това казаха. Да. Той преспа формата и накрая го спечели. Пусти само да чуем ситуация. О, величи го. Ще ти кажа на тебе. Я спир. Парцал. Малко не, Марианче. Орлинчо е свет. Мале, ма. Орлинчо. Ей, са си е майк. Аз вече от тук насетне в предаването. Ако кажеш нещо, само така ще реагирам. Ей, са си е майк. Страхотно. Аз съм приятел. Много е... То формат вади ужасни неща от хората. Не обичам предателствата аз. Сега, интервю, знаеш, попълваме едни анкети. Да. Какво харесваш, какво не харесваш, с кой не би искал да си в къщата, с кой би искал да си. Да. Аз написах, не бих искала да съм с плеймейтки, такива всекакви порнозвезди, не искам да. Разбира се, аз откровенно съм си попълнила всичко. Така което ли? Трябва, но те, психолозите, са много щастливи. Да. От такива откровенни като мен. Да. И разбира се, ми вкарват плеймейтка. Сега, аз не харесвам плеймейтки, но... Тогава бяха много актуални. Но да. Съм човек. Човешко същество. Влизам ден, първи ден, втори ден, трети. Сега гледам я. Не е лошо момичето бе. Нищо не ми прави, не ме дразни, не ме провокира. И си казвам, това момиче е добро. Тя е добро човешко същество, като такова. Да. Изключвам какво работи. Тук сме в къщата на Big Brother. Готино момиче, си общуваме. Нещо повече. Значи тя е влюбена в Миро отвън, но ги вкарват багата. Тя си спомня за любовта с багата. Вися колко абсурдно стои в днешна дата. И започва да страда за багата. А Миро я чака отвън. Да. Сега ти ги мислиш тия неща, но си казваш, сега случва се. Любовта е непредвидима. Връща се ретроспекция, той е там, тя го обича. Така. И почва да прави някакви жестоки кризи. Тото аз не съм виждала такова нещо. Тя се тресеше единия път и аз крещях по микрофона. Big Brother, вкарайте линейка, нещо, изкарайте, бийте успокоително. Ти вижда ли си на човек така да му се потът краката, че да тече вода? Не. Течеше и вода от краката и аз се нахавлия. И Агала, спокойно, Злате, всичко се оправи. Не, аз го обичам, аз. Така, чудесно. Първо реших, че са някакви театри, нали? Такова, да разиграя някаква драма. Знаеш, там си филмиран. Си викаш, може пък брадъра да я дал мисия. Там да приправя. Всичко е възможно там. Обаче да ти тече така вода от краката, не съм виждала. Не мога се изработи. Така, какво се случва? Ние сме богове. Гръцки, да. А те са плебс. Такава е мисията. Ние получаваме правото да седим в VIP апартамента и да наблюдаваме къщата като Big Brother.
правото да сме Big Brother. Ние сте боговете. Ние сме боговете. Видей колко сме убави богове. Така. Боговете седим и наблюдаваме. При което аз виждам как Златка. Да. Защото те това не го дават. Те са изрязали. Аз как псувам. Да, това безспорно е много яко, защото аз от този момент в съзнанието на хората бях една нежна певица, добра, мила, справедлива. Така. И хората ме обичаха. И изведнъж я виждат тази принцеса нежна. Нали? Просташко. Просташко е безспорно. И аз като го гледам отстрани, гадно е. Така. Златко... Ние известно имаме по-добри изпълнения в Big Brother. Златко обяснява на Патрашкова, тя Мариана го накара фънки да направи така. Тя нарочно ни предсака, тя Мариана. Кой го казва това? Златка. Златка казва. Аз до този момент съм била пътно до Златка. Минава мисията с столиците. Да. Аз им казвам, не бе хора, Злати се прави, не може да е така. Аз я защитавам, насякъде по всякъв повод. Чувам това. Имаше една мисия, дед Фънки избра Еди кой си, па едни черва си си пваха, както иде. Аз съм му била казала на Фънки кой да избере и аз съм била тая, дето съм чувството за справедливост. Да. Ти ли ма? Кикин. Реакция. И като си затворен в това място. Там, да, това е най-големият проблем в света в този момент. Това е проблем. Да, и да. Викам, чакай да си кажа какво мисля. А, майко. И си го казах. Това да. Е случката. Но аз реагирах на несправедливо обвинение към мен. Това да, е. И не. Не мога да оставам длъжна на никой. Търпя, много съм търпелива. Докато не подпала фитила. И обикновено като го подпала, казвам около 10 изречения, кратки, точни и ясни. Да, не се губи време. Еми. Ке се чуят дали се засмеят. Погледни. Чуват се сега дали се засмеят. Да, тогава да Слави ми написа... Вашия си гледа Big Brother, вижда каза... Марианчето. Не, със смирение. Смирение. А, написал ти е смирение. Да си го държа в джоба. Да. За да мина добре през Big Brother, защото аз отидох да го видя преди да вляза. Каза му, че влизаш ли? Да. Май, той как ли ще реагира на такова нещо? Каза, че иска да влезе с мен. Дългия, душица. Да. Душица? Не, за... Горя, че се моля не, да за то хонорари и аз искам да влезе с теб. То хонорара! Дето ти! Уния горе се щупа. То хонорар. Не, беше много смешно, защото аз тогава трябваше да почвам втори сезон Гост на България. Да. Да. Обаче ме поискаха отново за 18 пъти повече пари. Да. И ти трябва да идеш при Слави. Той каза, за толкова пари аз ще дойда да влезе. Да влезе му Big Brother. Да. Казаха да посетя да я питаш за мис Виетнам. А ти си и мис, аз забрах, че ти... Не съм не, мис, напротив, мис Виетнам. Ама не, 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 ти ставаш мис, бе. Ти имаш титла мис. Нямам мис. Имаш. Къде, бе? Тя забравила. Я някой да ми подскаже, мис, какво беше? Мис Виетнам. Тя ще ми разкаже за мис Виетнам. Ще ми разкаже за мис. Не съм била мис, бе. Била си. Тя забравила. Бъркат ме с мисис, с Маги Сидерова. Постоянно. Абе, стига, бе, това, това е много далече. Мисис. Не, била си мис. Мисис може сега. Мис не съм преди, била никога. Била си, забравила си. Ти си забравила. Мис Бала си. Не. Не, не, не. На Бала не може да. Кажи ми за това Виетнам, бе. Какъв Виетнам, Весо? Ами... Аз не знам за това, мен това не съм би го казал. Аз ходих във Виетнам да пея на мис Виетнам. Ето ме. Мис Виетнам. Ма това ти ли си? Ама аз съм, бе, човек. И какво стана? Ясно ли? Как се озовате и там? Кой ти се обади? Кой изобщо да търси? Има един господин мистер Мин. Мистер Мин се казва, да. Жив и здрав, да, мистер Мин. Мистер Мин е женен за българка. Така. И живеят в Сайгон. И тя, даже Теди Кацарова ходи преди мене. Добре. Тя. И после ме поканиха да пея. На мис Виетнам. На мис Виетнам. И ти как го прие това? С страхотен кеф. Фу, викаш, търгваме за Виетнам. Не мигнах една седмица. Беше трагедия. Не, там часовата разлика. А, защото, да, много пътуването.
беше трагично. На връщане се изпуснахме Полета за България. Аз седнах на средата на Дегол в Париж. Да. Почнах да рева и една жена дойде и ми каза: Марианка, защо ревеш на чист български? Да. Каза, защото се изпуснах в самолет. Тя каза: аз съм от България, релашите качи ме да те поверя. Да. Е, гледай какво нещо. Много хубаво беше. Да, на Дегол е страшно. Аз там останах гол. Еми, страхотно. Да. Пътуваме за щатите турне, качват ни в България Ер, тука на, карат ни на Дегол в Париж и там префъргане за Чикаго. Влизаме ние в самолета, на входа на самолета наши има ни тунелчета. Да. Ти си минал всички проверки вече. Да. В коридора един човек ни вика: а, вие четиримата, тука в страни. И викаме, ние минахме всички проверки. Айде, вика. Тенщици, гащички, обувчици, всичко. И ние почваме да се събличаме. А хората си влизат в самолета, а отстрани скандал, да, просто още двама се събличаме, преобличаме се там. Има много хубаво. Че, накрая ни съблечени човека, прегледани, каза: България, Стоичков, айде тръгвайте. Така е. Влезнахме, защото разбрали сме българи, облекохме се и влезнахме, разбира се. Стигнахме във Франция, стигнахме в Чикаго, слизам и аз багаж не. Викам, това, значи, други дрехи трасил. Викам, тия детекстек не са му аресали. И изкарах една седмица в щатите без багаж. А ти си била па и без билет. Ама има дрехи, бе. Има дрехи в щатите. Да, купувах си от Канада едни. Има всичко. Аз това не разбирам. Кажи ми, как мина този конкурс? Страхотно мина. Имаше победителки. Попя. Аз бях две глави над тях. Чувствах се като баскетболистка. Имам снимки с тях, аз за първи път се видях като една гигантска жена. Ех, ще, каква голема израз на жена съм. Опитах се да си купя за спомен дънки и обувки. Ага. Какво значи цу? Еми, на тях 39-ти номер ми стигаше до средата на съдилото. Ти е трябвало мъжки да си вземеш. Дънчиците. Аз бях много финна, слаба едно време. Да. Еми, той ето я снимката, това е оттам, нали? Да, и въпреки това не можах да вляза в техния XL дънка, не можах. За жена XL. Да. Гледай. Малки хора. Кажа, това си била симпатична. Гигант там, така ли? Аз съм гигант. Това е много сладичко. Много беше. Заведоха ме в магазин за техните традиционни носии по повод червеното. Да. И ме поканиха да си избера за подарък. Аз си избрах и те ахнаха всички. Защо? Защото съм си избрала кралска носия. Ми нема лабово. Ма трагедия. Кажи, то си... Ти като... После аз съм кралицата на попа, а да ти си кралицата. Аз съм кралицата. Ето ми го костюма. Съобразяйте си. Еми да. Майо Георгиев така. Спечели Сървайвър и тия му викат преди обед как беше. Спечели Сървайвър и той като пари при пари отиват. Така и ти... Кралските одежди при кралицата. Ето ме. Значи не спориме вече коя е кралицата на... Да, на Виетнам. Кралицата. Аз. Виетконг, да. Да. Важно е, че си изкарала добре, да ти кажа. Във Виетнам. Ох, не спах една седмица. Бях доста зле. Между другото... А това заради самолета? Аз се притеснявам, ако някой ден, дай Боже, много искам да отида да я видя Америка. Mm-hmm. И така се обръщам към всички, които взимат артисти в Америка на турне. Вземете ме да видя тая Америка. Само визитация. Да, имам концерт, имаме представление, звесо, вземете ми. Ей, това представление... Така, тъмно се притеснявам за смяната на... Часовете. Не смених човек, не можах въобще да обърна. А колко дни беше там? 7. 7 дни не мога обърнеш? Не спах 7 дни. Не си спала или си спала, когато не е трябвало? Не можех да заспа въобще, не можех, когато трябва да спиш там, тук е деня, аз съм активна. Да. После не мога, не можах. Колко часа е разликата ни с тях? Мисля, че 9. Повече, отколкото щатите. Не, щатите мисля, че най-далечната точка там от една страна, Калифорния, тя май е 9. Ми някъде там беше, да. Еми, това е много разлика. Много разлика. Това ми е спомена, че ходех като... Да, той като зомби. Не знаеш къде се намираш. Първите два дни бях така то. Не мога склиматизираш. Джетлек ли му вика там модерната дума? Другото е, че те са будисти, не убиват животни, ходиш по улицата, преминава си плъх, ти си продължаваш. Хубаво е, че не са агресивни, нали? Плъховете ли? Да. Да. Те не убиват. Влез ми някакъв е такъв гущер в стаята, викам това от рецепцията да го разкара.
И му казвам, убий го. И той вика, нямам право. И седна на един стол до леглото и вика, ми ти си почивай, аз ще седа тук. Как седиш тук? Ще ме пази от гущера, аз дремна. А ти да дремнеш малко. А той да... Викам, махни го, убий го. Не, ние не убиваме. Това ти е помогнало да не спиш, ако пичеш мене още 7 часа. Ма ужас, трябва всеки животинки обикали. Там няма лягане, братко, няма ставане. 7 дена... Нищо, кой знае какво. И другото интересно във Виетнам.